Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще си поговорим за плъгина Contact Form 7, как можем да го използваме с лекота за създаване на ефективни контактни форми за WordPress и също така ще научим как можем да подобрим неговия външен вид. Останете с мен до края на този видеоурок, за да научите всичко това. Също така тук е момента, в който искам да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да качвам нови и качествени видеа, също така да поддържаме OptiBG като блог. Благодаря ви за подкрепата, а сега нека да започнем с разучаването на Contact Form 7. Както виждате, плъгинът вече е инсталиран. Сега ще го активирам и ще започна неговото настройване. Отиваме на настройки. Там няма нищо. Защо? Защото имаме ново подменю в WordPress, което се казва Contact. Или на български контакт. От него отиваме първо на контактни форми и виждаме, че имаме някаква примерна контактна форма, която можем да използваме още сега. Няма да се занимаваме с нея в момента, ще започнем от начало, за да ви покажа как да създадете изцяло ваша контактна форма. Ще кликнем на добави нов или от менюто тук, или от този бутон горе. Няма никакво значение, защото и двете действия водят до едно и също място, което представлява нещо подобно на създаване на поза в WordPress чрез класическия редактор. Идеята тук е проста, трябва да създадете някакви HTML тагове плюс шорт кодове от WordPress, които да използвате за конфигурацията на контактната форма. Като начало трябва да въведете заглавие. Тук ще въведем заглавие примерна контактна форма. И в първия етап, който е за формата, може да изградите структурата. Както виждате, плагинът вече е предоставил някаква примерна структура, която е базирана на ето тези бутони, които виждате тук. Кликайки на всеки един от тях, ще добави съответния шорткод и също така ще можете да определите дали това поле е задължително за контактната форма, т.е. потребителя трябва да го попълне на 100% преди да изпрати имейл към вас, или е опционално, т.е. то може да бъде пропуснато. Ориентир за това кое поле е задължително е звездичката в въпросния шорткод. В случая това първото поле, което виждате, тъй като има звездичка, то е задължително. Също така плагинът е включил в скоби за описанието на този шорткод в лейбъл тага, че е задължително. Ако можем да използваме готовата контактна форма, тя би изглеждала по този начин. Label тага дава кратко описание какво е това поле. В случая първото поле ще бъде поле за име и то е задължително, както вече стана ясно. Short кода представлява текстова кутия, която е ето този код и е кръстено your name, за да се знае, че това е полето точно за името. По-късно ще разберете тези имена в шорткода къде играят роля. Второто поле е свързано за имейл. Той използва ето този бутон, който създава краткия код за имейл и е кръстено your email. Третото поле е за субжекта на запитването, като то е също текстово поле. И последното налично поле за момента е text area, което е ето този бутон, поле за текст. В него всъщност посетителя трябва да напише своето запитване и да го изпрати. Изпращането става чрез бутона изпращане, който е именно бутона изпрати. Нека сега да видим как можем да добавим лейбъл към бутона изпращане за всеки случай. За да ви бъде по-лесно, копирате някои от по-горните лейбъли, променете текста ето, въведохме текст изпратите запитване и затваряйте лейбъл тага. Това автоматично ще приложи лейбъл изпратите запитване към бутона изпращане. Макар че само по себе си това е безсмислено, просто исках да ви покажа как може да въвеждате лейбъли, които да използвате със съответните полета. Нека сега да направим субжекта задължително поле. Ще изтрия това, което е въведено и ще кликна отново на текст. В появилия се прозорец виждаме, че можем да изберем дали полето да е задължително. Ще сложим тази отметка, ще сложим неговото име и ще го кръстя по същия начин, както беше първоначално your subject, или поне мисля, че по този начин беше.
не е толкова важно. Може да му сложите някаква стойност по подразбиране. Примерно, нека да сложим запитване. По този начин посетителя може да види полето попълнено. Можете също така да му позволите да го коригира. Може да сложите атрибут ID и атрибут клас. Това се използва с цел подобряване на визията в контактната форма. В момента обаче ние няма да се занимаваме с това. Реално погледнато, всичко, което трябва да се случи, е да получим ето този шорткод, който ни казва, че вече имаме създадено задължително поле с име Your Subject. Сега ще кликнем на въвеждане на етикет и както виждате, шорткода се появи и неговата стойност по подразбиране вече е налична. Следствие на което сега можем да използваме тази контактна форма някъде. Първо обаче трябва да я запазим. Ще кликнем на запазване и получаваме уникален шорткод за тази контактна форма. Преди да го копирам обаче, искам да обърна внимание на нещо важно. Понякога с имена на кирилица може да имате проблем в контактните форми. В случая ще видим дали ще има някакъв проблем, но ако случайно възникне такъв, просто кръстете контактната форма на английски език и няма да имате никакви проблеми. Копирайки този шорткод, сега мога да създам примерно някаква публикация. В тази публикация ще поставя директно шорткода и ще кликна на преглед. И ако всичко е коректно, а в случая то е, получавам създадената контактна форма. Вашето име е задължително, ваше име е задължително, относно, но не съм написал скобите задължително, което е пропуск, но както виждате, субжектът вече е попълнен. Разбира се, аз мога да го коригирам. Съобщението, хубавото тук е, че това поле може да бъде уразмерявано за удобство на посетителя и бутона изпращане с лейбъла, който въведохме отгоре. В общи линии това е най-базовата контактна форма, която можете да създадете. Нека сега обаче да усложним малко нещата. Ще се върнем на контакт и ще изберем контактни форми. Тук даваме Leave Page. Избираме нашата примерна контактна форма. И нека сега да добавим някаква елементарна защита посредством CAPTCHA. В нов таб съм отворил официалната страница за Really Simple CAPTCHA в Contact Form 7. Едно кратко уточнение. Really Simple CAPTCHA беше плъгинът по подразбиране за Contact Form 7, чрез който можете да добавите лесна CAPTCHA. Но с течение на времето, както виждате тук, считано от 2015 година, Contact Form 7 е по-желателно да работи с ReCAPTCHA, което е решението за CAPTCHA на Google. За съжаление, в момента не мога да ви демонстрирам как да работи с ReCAPTCHA, защото там се изисква да свържете Google акаунт посредством решението на Google и по този начин да интегрирате CAPTCHA на вашия сайт. Това, което мога да кажа обаче е, че Contact Form 7, работейки с Really Simple CAPTCHA, все още е сравнително надежно решение. В друг видеоурок ще си поговорим за това как може да подобрите сигурността на Contact Form 7 с цел да избегнете получаване на излишен спам, но конкретно за тестови цели Contact Form 7 може да работи безпроблемно с Really Simple CAPTCHA, а дори и на реален продуктивен сайт за кратко може да използвате също Really Simple CAPTCHA. Въпреки това, в по-дългосрочен план ви съветвам да се слушате в съвета на разработчиците на Contact Form 7 и да разгледате варианта с ReCAPTCHA. Тъй като изгубихме достатъчно време на този момент, нека сега да видим как може да използваме Really Simple CAPTCHA. Трябва да копирате ето тези два тага, като важното в случая е цифричките в края да съвпадат. Долу е дарен пример за различни цифри, които няма да сработят. Едно време, когато този плагин беше официална част от Contact Form 7 и единственото условие за да го използвате беше да го инсталирате, тези тагове бяха включени автоматично в Contact Form 7, т.е. бяха налични ето тук. В случая обаче, тъй като това е премахнато, ще трябва да ги копирате от тази страница. Линк към нея ще има в описанието на видеоурока и ще може да ги приложите. Преди това обаче, както се досещате, трябва да инсталирате Contact Form 7, т.е. трябва да инсталирате Really Simple CAPTCHA за Contact Form 7. Отиваме на разширение, добавяне на още. Потърсваме Really Simple CAPTCHA.
Кръстовча. Изчакваме малко. Плагинът е открит успешно. Аз също вече съм го инсталирал предварително, просто как да ви демонстрирам как да го откриете с лекота. Сега ще го активирам. И в общи линии нищо друго от вас не се изисква да правите на този етап. Сега трябва да се върнете отново в контактните форми, да изберете примерната контактна форма и удачното местоположение за кепчета ще бъде над бутона изпращане. Затова започваме първо с един лейбъл, който ще сложим, моля въведете знаците. Ще сложа в скоби задължително. Нека да коригираме на субжекта, че го направихме него задължителен, да добавим това. След което на нов ред, ето ще копирам ето тези два тага, които са в страница на Contact Form 7, копирам ги, поставям ги и затварям лейбъла. Сега ще запазя. Ще копирам отново шорткода и направо за лекота в нов таб ще създам публикация, за да не се налага да я затваряме. Поставям този шорткод и давам преглед. Това, което получаваме, е контактната форма. И ако сега кликна на изпращане, ще видите, че въведения код не е верен и получаваме грешка, която е преведена на български. Хубавото на този плагин е, че е изключително популярен и вече за него са се погрижили да има абсолютно надежден превод на български език, което за вас е чудесно, защото много рядко ще се налага да правите каквито и да е промени. Може би по-скоро ще трябва да промените самия смисъл на текста, ако ни пасва на вашия сайт или на изкъса, който използвате за вашите посетители. Също така виждате, че получихме грешка за всички задължителни полета, които не са попълнени. Относно е задължително, но той има стойност по подразбиране, затова за него няма грешка. Обаче ако сега изтрия и отново кликна на изпращане, ще получа грешка както за кода, така и за относно и всички останали задължителни полета. Нека сега да се върнем на контактната форма и да добавим още нещо важно. Както знаете, по смисъла на GDPR трябва да изисквате съгласие за изпращане на лични данни чрез контактните форми. Особено ако тези контактни форми по един или друг начин съхраняват информация в базата данни. Доколкото знам, Contact Form 7 не съхранява информация в базата данни, но тя използва имейл сървъра, дали на хостинга или външен SMTP сървър, както вече разгледахме в преден видеоурок, за да изпрати запитването към вашия официален имейл адрес. Ако използвате външен SMTP сървър, трябва да сте сигурни, че той е GDPR съвместим, защото реално погледнато данните, които посетителя въвеждате, се изпращат към него. Това може да бъде проблема в дългосрочен план. Ако използвате вашия имейл сървър, който е интегриран на хостинга, за да оперира тази контактна форма, реално погледнато трябва да се уверите, че чисто и просто хостинга ви е съвместим с GDPR, а повечето хостинг доставчици вече са съвместими. Въпреки това, вие трябва да получите съгласие от посетителите за да изпратят своите данни и за целта може да използвате един от бутоните, които виждате тук, за да генерирате съответния шорткод. Бутона, който ще използваме, е бутона приемане. Кликайки на него, ще оставим името по подразбиране, защото не е важно. Махаме тази отметка, защото това поле трябва да бъде задължително. И можете да манипулирате състоянието му. Съветвам ви обаче да не правите никакви други промени, освен това, което вече направихме. Т.е. махнахме отметката от опционалността. Сега ще въведем етикета и ще сложим един лейбъл. За целите на този видеоурок ще въведа нещо изключително кратко. Моля, приемете нашите общи условия. И ще затворя лейбъла. Това, което искам да обърна внимание, е, че тъй като тук пишем HTML, е желателно, като подавате тези общи условия, да въведете един URL. Вижте как се използва HTML тага, за да направите хиперлинк от тази връзка. За да може посетителя, преди да се съгласи с тези общи условия, все пак да кликне тук, да ги прочете и разбира се да се съгласи
защото иначе може да не знае с какво точно се съгласява. За целите на този видеоурок няма да правим това в момента. Ще запазя контактната форма. И тук ще дам преглед. И сега виждаме, че сме получили това поле. Обърнете внимание на курсора на мишката върху бутона изпращане. Колкото и пъти да кликам, няма да се изпрати нищо, докато не съм приел общите условия. Сега ги приемам, изпращам и получавам грешка, защото не съм въвел сданите задължителни полета. Ето, по този начин може да сте сигурни, че сте получили съгласие от посетителите преди те да изпратят имейл към вас. Но това не е всичко. Тук Contact Form 7 е установила някаква грешка. Грешката, която в случая Contact Form 7 е открил, се състои в това, че два шорткода са обединени под един лейбъл. Решението няма да бъде да извадите лейбъл тага горе, защото грешката ще се запази. Затова това, което може да направите, е да не използвате лейбъл таг, а да използвате параграф таг. Заменяме лейбъл с параграф. Не е елегантно решение, но може да свърши работа. Кликайки на запазване, всичко се коригира. Ако сега проверим какво се е случило с нашата контактна форма, дали нещо се е променило по нейния изглед, както виждате, няма никакви разлики стилово. Може да има разлики, ако във вашата тема лейбъл елементите с различен CSS клас имат различен стил и се различават от параграфа. В случая обаче разлика за нас няма, както и за функционалността на съответно плагина. Затова, след като изяснихме тези неща, нека да видим какво още можем да направим. За целта сега ще отидем на таба Поща. Тук първо ще видим какво ще получим като имейл, когато посетител използва контактната форма. Първо имейл адреса, до който ще бъде изпратено. За тестови цели отново ще използвам Mailinator и готова пощенска кутия, за да можем да получим в крайна сметка имейла и да го тестваме. Така, заглавието от се казва от кой сайт е дошло, от тест сайт WordPress сайт.log. Хубавото е, че тук може да го коригирате. Можете да дадете кой е изпращача. В случая нека да оставим WordPress клюмба тест сайт.log, но може да въведете и някакъв друг имейл адрес, който ви изпраща това съобщение. Тук, ако използвате имейл сървъра на вашия хостинг, е добра идея да въведете зададената поща, която използвате за комуникация. Но наистина може да въведете всеки един друг адрес. Относно, както виждате, се дава името на сайта и шорткода Your Subject. По този начин това, което посетителя е въвел като subject, ще се въведе автоматично тук. В случая ще го оставим. Допълнителни заглавия. Reply to и е дарен шорткода Your Email. По този начин, кликайки на Reply от ваша страна, вие няма да отговорите на имейл адреса, от който сте получили запитването, а ще отговорите на имейла на вашия посетител, който е изпратил запитването. И в съобщение може да получавате структура. Какво точно искате да виждате? Виждате от името на посетителя, имейла на посетителя, относно заглавието на запитването, текст на съобщението, шорткода Your Message ще изпрати самия текст и отдолу имате изяснение, че това е имейл изпратен от контактна форма на еди кой си сайт, в случая нашия тестови сайт. За да сте сигурни обаче, че посетителя се е съгласил с вашите настройки, трябва да въведете и съгласие с общите условия. Тук може да въведете направо текста да. Защо? Защото в формата това поле, този чекбокс е задължителен преди да се изпрати имейл към вашия имейл адрес. Разбира се, има начин да бъде манипулиран HTML-а,
и контактната форма да изпрати имейл без него. Това обаче изисква някакви по-адванст умения от страна на посетителя. За обикновени посетители би било напълно достатъчно тук да въведете готов отговор да, и по този начин ще знаете, че имате доказателство, че общи условия са приети. Другия вариант, който можете да използвате, е да не блокирате бутона изпращане чрез бутон приемане, а да въведете обикновен чекбокс. Нека сега да направим точно това, за да видите какво точно имам предвид. Ще кликна на отметка, ще оставя чекбокс 2 и ще сложа тип на поле задължително поле. След което опции и ви дава по една опция на ред. Ще сложа отговор да. След което ще въведа етикета. Ще запазя контактната форма. Ще направя преглед. Както виждате, вече мога да кликна на изпращане, обаче ако сега го направя, полето е задължително, не съм го отметнал. Трябва да сложа отметка да и тогава едва да кликна на изпращане. Добрата новина е, че тази стойност може да бъде прихваната. Как става това прихващане? Имаме чекбокс 2. Копираме този чекбокс 2. Връщаме се в поща и тук, където въведохме да, ще въведем шорткода за чекбокс 2. Можете да добавите автоматични прикачени файлове, ако желаете. В общи линии, това са базовите настройки, които вършат работа. Сега ще кликна на запазване. Ще отидем на съобщения. От тук може да редактирате всяко едно съобщение, което се случва при успешно или неуспешно изпращане на имейл. Допълнителните настройки. Тук може да добавите код за персонализиране и от този линк може да прочетете какви са опциите за допълнителни настройки. В момента няма да се занимаваме с тях. Оглеждам дали имейла за изпращане е този, който аз желая. След като съм се уверил в това, ще кликна отново на преглед, за да се генерира страница с контактната форма и нека сега да въведем нещо тестово. Въвеждам моето име. Въвеждам имейл адреса. Ще оставя полето запитване. Тук ще напиша чисто и просто тестово запитване от контакт форма 7. Ще въведа знаците в кепчета. Ще приема общите условия и ще изпратя имейла. Ако всичко е успешно, получавате ето това потвърждение. И сега в Mailinator виждаме, че сме получили нашия имейл. Кликайки на него, го отваряме и какво виждаме? Виждаме съгласие с общите условия, да. Защото това е стоеността на чекбокса. По този начин вече имате 100% сигурност, че посетителите са се съгласили. Доказателство се е изпратило автоматично с текста на запитването. И ако някой успори, че е изпратил имейл към вас без да се е съгласил с общите условия, може да се позовете на генерирания имейл въз основа на контактната форма. Дали това доказателство би свършило работа пред Комисия за защита на личните данни, не знам. Не съм адвокат. Не мога да давам юридически съвети по GDPR, както знаете, но за всеки случай можете да използвате това. Най-вероятно няма да ви бъде от вреда, може да бъде най-много от евентуална допълнителна полза. Отново напомням, всичко свързано с GDPR обсъждате с адвокат и с сертифициран специалист, който разбира от IT решения за съвместимост по GDPR. И така, вече видяхме как контактната форма може да бъде използвана. Сега ще направим една малка промяна, която е свързана с промяна на нейната визия. Промяната за визията няма да бъде на тази контактна форма, защото ще отнеме изключително много време за този видеоурок. Ами ще използваме
примерна контактна форма, генерирана от самия плагин, който сега ще инсталирам. Отивам на добавяне на още и започвам да изписвам Material Design for Contact Form 7. Плагинът вече е инсталиран. Сега ще го активирам. Неговата безплатна версия ви позволява да добавите красив ефект, използвайки CSS стилове, предоставени от Google. В безплатната му версия сте лимитирани до определени настройки, в платената версия може да отключите повече настройки. Препоръчвам този плагин само единствено в случаите, когато искате бързо, без да се налага да пишете CSS, да промените стила на вашата контактна форма. Във всички други случаи, горещо препоръчвам да отделите време, да разгледате какви възможности ви дава CSS, да понаучите малко CSS и сами да промените стила на контактната форма. Много по-ефективно и полезно ще бъде за вас, отколкото да добавяте още един плагин, който по един или друг начин все пак натоварва вашата WordPress инсталация. Тук ще дам skip, защото не искам да направя тази интеграция. Нямаме премиум лиценз, тук имаме информация какво ще даде премиум лиценза, в случая това не е важно. По-важното е, че в полето контакт се е добавил табла за Material Design и също така по-важното е, че когато отидем на контактни форми и изберем контактната форма, която е по подразбиране, ще кликна в случая редактиране на нея, можете да добавите Material Design по начина, по който виждате тук отстрани. В общи линии, какво прави този плагин? Чрез допълнителен шорткод той замества лейбъл таговете. Всичко започва с един отварящ таг за цялата контактна форма, който се затваря в нейния край. Нали, това е отварящ и затварящ шорткод. В предния видеоурок вече сме се спряли на видовете шорткодове и как може да ги създавате. След което за всяко поле имате отварящ шорткод, шорткода от Contact Form 7, затварящ шорткод. Реално погледнато аз в момента мога да копирам директно тази примерна структура и да я приложа. Мога също така да използвам и този бутон Material Design, от който мога да вмъквам допълнителни бутони. Ето сега, примерно, ако вмъкна Capture. Тук мога да използвам шорткода MD Capture, но за да променя нещо по дизайна, трябва да закупя платената версия. Ако искате да видите кои са всички шорткодове, които този плагин Material Design използва, кликвате на Documentation и най-отгоре на страницата ви се дава цялата документация с всички възможни шорткодове и как да ги използвате. След като запазим тази контактна форма, ще хвана нейния шорткод, ще заменя шорткода в тази примерна публикация, ще дам преглед и ето, получихме изцяло нов красив дизайн, който върши работа за тестови цели. А този шорткод отдолу за кастомизирането на цветовете и на шрифтовете е наличен само единствено за логнати админ потребители. Кликайки на него се отваря настройките за визия в WordPress и в него е добавена секция за Material Design Forms, където може да променяте някои базови настройки за къстъм стилове. В общи линии всичко, което приложите тук, няма да бъде видимо, докато не закупите платената версия. Нещо, което е безсмислено, но отново, ако искате малко по-съвременен дизайн за вашата контактна форма, ето вие получихте някаква опция. С това този видеоурок приключва, приятели. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с мен по един от начините предоставени в страницата за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. В YouTube, в Градено в блога или в Facebook групата, която съм създал за видеоуроците на OptiBG, където дискутираме всякакви други теми. Ще се радвам да се запозная с вас в тази група. Линка не имам в описанието, ако гледате видеоурока в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!